Здравейте, мили деца! Аз съм Вая и днес продължавам с разказа на моите вълшебни истории. Пригответе се, усмихнете се, слушайте и мечтайте! Днес беше прекрасен слънчев ден. Вая се разхождаше и весело подскачаше из гората. С любопитство се оглеждаше и търсеше поредното си вълшебно приключение. И както си вървеше по горската пътечка, срещна Мечето Тони. Здравей, Тони! Толкова се радвам да те видя! Подскочи Вая и прегърна мечето. Здравей, Вая! каза Тони. От кога не сме се виждали? И аз се радвам много да те видя. Хайде, Тони, да си играем и да се забавляваме! Запляска с ръце Вая. Не мога, Вая! Мама ме изпрати да набера ягодки. Ще прави сладко от тях. Ще ме чака. Може би следващия път, въздъхна мечето. Тони, може ли да дойда с теб? Ще ти помагам, моля те, каза Вая. Разбира се, ще бъде чудесно, съгласи се мечето и се усмихна. И така, Вая и мечето Тони тръгнаха към мястото в гората, където растяха ягодките. Двамата приятели много се забавляваха по пътя, разказваха си истории и се смееха. Птичките радостно чороликаха и прехвърчаха около тях. Слънцето грееше над кората, слушаше забавните истории и се смееше заедно с тях. Неусетно стигнаха до полянката с ягодите. Ах, какво вълшебство се разкри пред очите на Вая! Огрята от слънчевите лъчи и изкъпана от утренната роза, цялата полянка блестеше малките червени ягодки трептяха сгушени под лестенцата. Слънцето ги целуваше така, както само то умее, и те сияеха от щастие. Малки пчелички жужаха наоколо и се трудиха неуморно. Шарени пеперуди изнасяха представление на тази блестяща сцена, а въздухът тухаеше. Наситен от аромата на тези малки червени плодчета. Нежно потреперваше и се къпеше в малките многобройни светлинки, които се образуваха от целувките на слънцето към прозрачните капчици вода в него. Вая е притихна от картината на тази чудна прелест на природата и затвори очи. Пое дълбоко от този вълшебен въздух около нея. И весело запляска с ръчички. Тони, тук е прекрасно! Каква красота! Мечето Тони много пъти беше идвал на тази полянка, но сега, когато беше с Вая, за пръв път я е видя в тази приказна светлина. Да, Вая, права си! Много е красиво и вълшебно! Притихна за Микито. Двамата приятели, Вая и Тони, се засмяха и се захванаха за работа. Береха ягодки, пълниха кошничките, хапваха си и се забавляваха. Разказваха се разни забавни случки и се смееха от сърце и душа. И изведнъж, както бяха унесени в работа и сладки приказки, около тях започна да кръжи едно птиченце. То беше притеснено и неспокойно. Помощ, викаше то. Моля ви, помогнете ми. Здравей, аз съм Вая, а това е мечето Тони. Какво се е случило? Как да ти помогнем? Здравейте, Вая, Тони, как се радвам, че ви открих. И птиченцето им разказа как нейното малко пиленце е паднало от гнездото. Сега стои сгушено до дървото и не може да се върне. А той е толкова малко още, бебенце, и не може да лети. Ако не успее да се върне в гнездото, може да му се случи нещо лошо. Хайде, бързо ни води към мястото, казаха Вая и Тони и тръгнаха след птичето. Стигнаха до едно голямо, красиво дърво. До него се беше сгушило едно малко пиленце. То жално плачеше и трепереше от студ и от страх. Вая го галише и му говореше. Не се страхувай, ние ще ти помогнем. Бил си не послушат и си паднал. Още малко и ще пораснеш и ще можеш да летиш. Но до тогава трябва да слушаш майка си, да се храниш и да внимаваш, да не се надвесваш от гнездото. Виж колко е нависоко! Когато се научиш да летиш, ще можеш да се хвърчиш колкото пожелаеш и където искаш. Майката загрижено кръжеше около тях. Високо в дървото беше гнездото. Вая внимателно си покатери поклоните му и стигна до него. Мечето тони и подади птиченцето и тя нежно го постави в гнездото. Целуна го и отново му каза. Моля те, птиченце, пази се, внимавай да не паднеш пак. Майка ти много те обича и се притеснява. Птиченцето примигваше с оплашени очички и клатеше малката си главичка. Майка му беше щастлива, нежно го пригърна и го целуна. Благодаря ви, приятели, се обърна тя към Вая и Мечо. Вие спасихте моето детенце и аз съм ви много признателна и се просълзи от вълнение и щастие. Вая и мечето Тони също се бяха развълнували и сълзичките им напираха, разчувствани от тази майчина любов и закрила. И гората засия и заблестя в чудните вълшебни цветове на щастието и истинската любов. Двамата приятели се радваха, че успяха да помогнат. Върнаха се на ягодовата полянка и продължиха с работата си. Времето мина неусетно, наситено с много емоции. Вая, каза мечето, мисля, че набрахме достатъчно плодове. Време е да си тръгваме. Да, разбира се, съгласи се тя. Заповядай, скъпа приятелко, едната кошничка с ягодки е за теб. Ти много ми помогна и събрахме двойно повече плодчета. Засмя се мечето Тони. Ах, Тони, много ти благодаря! Прекрасно! Запляска сърчички Вая. Турна се към него, прегърна го и го целуна. Двамата приятели се разделиха до следващия път. Бяха щастливи и доволни. Бяха се свършили работата и успяха да помогнат на птиченцето. Денят беше вълшебен, изпълнен с труд и радостни вълнения и завърши прекрасно. Вая се втурна с в къщи. Мамо, виж какво нося ароматни горски ягодки. Набрахме ги заедно с мечето Тони. Прекрасно, скъпа, ще ти направя сладко. Ще стане много вкусно. Сладкото ми момиченце, каза майка й и я прегърна и целуна. И напомни на Вая за изминалия ден. За нежната прегръдка и целувка на птиченцето майка към нейното дете и сърчицето й затоптя и се изпълни с тази безгранична майчина любов. Ах, какво вълшебство само е истинската любов! Тя кара въздуха да трепти, да свети, да блести и да се случват чудеса. Това е, мили деца, днешната приказна история с Вая. Очаквайте скоро нейното следващо приключение. Чао, чао!